What's the matter now? Somebody hit you. Нина Боянова се казвам и се занимавам с кастинги, напоследък за реклами и от време на време правим на театър. Изчетох доста приказки и специално това ми отключи въображението, т.е. имаше и други неща, но бях свързани с повече работа, пък сега няма да имам много време. И по-натам предполагам, ще се спри на други неща. Това беше първото, което кликна. Една адаптация на приказка народна, която се казва "Цар Траян с магаришки души". Няма да е толкова голямо, 15 минути ще бъде най-много. Един от актьорите се казва Павлин Димитров, другия се казва Мирослав. Той се занимава с стендап комеди. Ще се прави на НДК, на лятното кино. Води се в рамките на фестивал София Диша и ще се случи на 20. Идеята на фестивала Folk Color дойде от основателите на София Диша, които основаха Communication Room. Идеята им за този фестивал да покажат българския фолклор по някакъв по-съвременен начин. Българския фолклор, общо взето, никой май не се е сещал да го прави като театър или като някаква друга по-интересна форма. Но според мен повечето млади хора бягат от това, от българския фолклор, от традициите. Пък ние, според мен, трябва да се срамуваме, че сме родени в България. Веднага като чуят народна приказка, си представят, че ще е някакво соц и че ще е нещо скучно и досадно, обаче би могло да бъде много различно. Аз съм Нина Калина, занимавам се с стайлинг и костюм дизайн. След като се занимавам с костюми, ще участвам на този фестивал с костюми. В смисъл, идеята, която си говорихме с Таки Суни, е да пробваме да направим модерните съвременни дрехи на Мария Куин Мария, да пробваме да ги пречупиме през призмата на фолклора, на една определена етнографска област фолклорна, да кажем Шопулка в частност, и да видим какво ще се получи. Така че съм точно какво ще се получи, но ще е интересно да го видим. Фолклорният костюм ми е супер интересен и безкрайно познат. Обаче не си представите, че ние ще направим народни носии. Не си представите, че ще направим някакви фолклорни костюми от гайтани, вълни, плъсти и така нататък. В смисъла на етнографство. Напротив, ще си работим с съвременни материи, като памук, тафта и всяки такива готини тюлове. Полиестерни също неща. Да направим супер модерни дрехи, които са вдъхновени, да кажем, от някакви фолклорни елементи. Целта ще е просто да пробваме да видим какво ще стане. Миналата година на София Диш имахме много як такъв експеримент, който беше сполучлив според мене. Дрехите на Мария Куин Мария, само че представени под вдъхновени от много известни киноленти. Аз съм Петя Данкова и се намираме в вокална школа Voice Academy. Това е най-добрата школа частна за артист-изпълнители и съм изключително щастлива, че сте тук при нас днес. Аз съм музикален директор на школата и се занимавам с изграждането на съвременни артист-изпълнители от една годинка до над 35 години. Аз съм музикант от, както се помня, как съм се родила, защото майка ми е музикант и на времето се захванах с цигулка, след това с оперно пеене и сега се занимавам с съвременна музика, композирам си нещата сама, изпълнител съм също така. И от малка имам любов към смесването на фолклора с различни други стилове и на времето имах даже джаз формация, етно джаз формация. Сега се занимавам
със соловата си кариера. Написала съм 12 парчета и предстои тяхното издаване. Интересното е, че, например, съм смесила Валерис Изюмюлиси с You Somebody на Kings of Leon. И това е една от песните, които много добре се възприеха и от публиката, и от всички, които са го слушали. Другото е Ганкино хоро, което пак е направено с китара и кахон, народна музика по този начин. На мен лично много ми харесва и се надявам, че на всички, които имат възможност да се докоснат до този форум, ще им хареса това, което ще представим.